Какво става, хора? Аз съм Алекс Маняк, тук сме на момента. Днес ще играем една мобилна игра. Modern Strike. Намерихме се сървърче. Тук ще играхме. Да, и сега ще играем пак. И че, почваме. Така ли, добре, браво. Колко е резултат? 10 на 5. За нас. So, you ready, steady, go! Гадо, те са на по-удобна позиция за снайп. Аз ще им притиквора. Щиква. Аз пак. Фърлиш там, боби. Ули! Идвам! Умря ли? Тук ги фанах всичките. Умря ли? Да, ама убих няколко. Не мога да ти взема оръжието. Но не ти го взе. Внимай. Там са. Там. Отсреща. Аре, бе! Отзад! Влезна. 0-0 сме. Копалето. Стига, Сония го оставих на една плюнка кръв. На едно кръв го оставих. Браво, нашия с ножка. Браво, То бати хейтер. О, сега ще влиза в гръб. Айде, аз ще играя малко с легендарката. Къде отиваш, бе? Бихме ли? Да. Аз пак с снайперът. Снайперът? То сервер е за снайпера, бе. Да, бе. Аз нищо не виждам в момента. Ела при мен. И внимай и ми пъзи. Сервера ме изключи. Виж. Така, хора, ето ни намерихме друг мап. То не е. Сори, човек, Сърбия ние нямаше. Изчезна. То не е толкова. Колко е резултат? Не. Всеки да хал. Да носим от един. Знаеш какво прави, бе? Тия паса размина. Ари, бе. Айде, бихме. 1-0 за нас. Не сме в един от движение. Те път тия двамата тъпаци се разминават. Гати, тия са прота. Не, бе, тия са про. Хубаво. Тан. То гаден, то сервер е гаден. Защото няма толкова за снайперчета. Има, ама. Тук ма. Ти ли беше това? Аз стрелям толкова пъти. Аз съм тролен. Аре, бе, вие ще новите се. Бихте на. Добре. Аз си вада па снайпера. Аз си вада снайперото. То пък му фърли бомба, иска да отрепли тапака. Да. Не с ножа, бе. Тръгвам с ножа да натрепа. Ти си на тавана, а? Стига, бе, вие колко сте, бе? 3. Ние сме двама. Не вие. Нашите обърнете са, бе! В граб! Хуй! Ай! Взех ти твоето оръжие. Знам. Ма нали после моето ще ми го върни? Да, бе, споко. Вафли. То гати тъпя. Да, бе, ние сме двама човека. А един от нас е куц. Фанахта в гръб. Който е това. Аре, бе, нашия рип ти го уби. Не е рип. Аз тук правя Аллах Акбар. Аллах Акбар. Бихме! Yes! Аз ще цъкам с легендарката. Yes, 2 на 1. Аз стрелям. Да, ние сме двама човека.
Какво е? И двамата сте добри. Тебе ли убих? Не. Ти къде беше? Долу при кашоните. Сега някой ще се смени, сега някой ще дойде при теб. Не. За да са равни. Играч. О, играч, какво става? Моля се да съм от теб, моля се да съм от теб, моля се да съм от теб. Искам да съм от теб, човек. Двамата да ги изядем. И сега представяш да не ме пуснеш на това. Не, бе, трябва. Аз сам срещу си. 2-2. Колко резултат? Колко е резултат? Пак не сме от един. Не сме. Ай, мачка. Давай. Легендари. Давай! Извиняй. Без да иска. Кой е проиграч, бе? Аз. Да, ти имаш хубави оръжия. Аз съм пумпата на това. Кой е? Това знаеш кой е яко. Останах едно в едно, майка. То беше много добър. То с легендар. Легендар снайпер. Та съм. То път седи и се оглежда. На 40 краб! Стига, бе. Легендарка снайпер. Не, това не е снайпер. Не ме уби с един патрон. Това е нещо като картечница. Като моето е подобно. Fuck the bot. Пак те убих. И другия ме уби пак. Всичко се развива по-старому. Освен, че ти беше после едно в едно. Да, ме... Аре, бе, уби го, е! Аре, бе, идиот! Какво се размина? Как ще паднеш от мапа, бе, некадърник? Това е просто умно. Това мапа е як. Как ще паднеш, бе? Некадърник. Аз похвърлих бомба и срещу ме убих. Пак аз убих тебе и пак това ме уби. Стига, бе! И сега пак това да се уби. Да. Да, бе, то всичко е така, бе. Аз убивам тебе и той убива мене и той убива и другия. Аз съм първи от нас, 3 кила и 3 умирали. Аз съм последен от нас. Оня има 5 кила, чупа. И 0 умирали, обаче. Гати добрия. Сега замоля да съм от него. Аз съм лицак, what the fuck. Ой, играчи, поставя. Така, почва се. Пак се почвайте. Тебе пускалите? Айде. Колко е резултат? Май сме отидем. Не. Аз съм същия. Стига, бе! То пак ме уби. Той е Господ Бог, той е Бог Господ, той е Иван Драган, той е Печо, той е Печо от отбор, той е Гошо, той е Тошо, той е Иван. О, оцелях. Yes. Да, ама ти си имаш Иван в отбора. Ванката малка. Ванката е про. Колко е оцелях? Ма ти си го спрял на пауза. Той ти гледа твоите Сори. камера. Гледа твоите камера. Аз съм цак на папата, пакове играчи. It's dead.
И ще ви дадат целия магазин. Стига си копирал и цък. Те пъти двамата се гледат как да се убият. Много си далеч от него. Далеч не си. Убил е смутаняк! На 20 кръв го оставих! Гати смутаняка, то бах ти добрия. Ой, играки, какво са? Какво бе, ти нищо не правиш, бе? Аз я разхвървам. Той ми взима всички рули. Давай. Мирай. Аз имам една скапана помпа, дет мога да цели съм с един патрони, просто да се зареждат 15. И то пак ме уби. Всичко по-старо. Стига, какъв е то, бе? Всичко по-старо. Убихме! Моля. Убихме! Как вие живеете, бе? Вие да живеете и да тръгнете. Колко е, че ти много заслужаваш. Долу усех на 19 кръв! И пак да убих. Стига е то, как ще... Ти ми помогни, Мишко! Не се самя! Бият ме постоянно! Аз те бия постоянно. Ще пукниш! Бихте на. Пак. Yes! Стига, бе, да пукне дъното. Ама поне един път го убих. Може би това ще го екрана! Не, има още време за още една игричка. Да насмачкате. Тоест, Тония да насмачка. Ти нищо не правиш. Не се разхождам. То направи 8 кила и едно умиране от мен. Теб ли? Да, аз го убих. Не, обърках се. Аз го оставих на 19 кръв. Ой, ти какво става? Оле, мале, вие не размазвате. Той не размазва. Нямам нищо. Нали му помага? В какво кът на разсейваш? Къде ми е пистолета? Сега съм с пищака. И виж, бе, убихте и Вие сте с друг! Yes! Оня с легендарито се е махнал. Ама аз съм с пищака. Свършили сте патроните. Спокойно се, пак ще се... Трябва да играеш второ оръжие сега, защото сте свършили патроните. Вие сте трима! Ние сме един. Зика са, бе, ние сме трима на трима. Трема. Ари, бе! И вие набихте! И че, почваме? Дъхам на мишка. Колко време? Има време. О, за какво? Сега пак съм със слабото оръжие. Къде ми е? Свършиха ти патроните и аз ти го смених. Стига, бе, аз убих тебе, нали? Един път ти да оцелееш. Сега вече аз се разхождам. Хей, ръчички, хей, три, мама. Пак да бъда чият на брейкинга. И пак ще набиете, да знаеш. Да, пак набихте. Бах ти мишката. Стига, бе! О, има гърба от вчера, банята. Това ще е последен рунд, хора. И слушаме. А мен се ме убият, в началото аз бягам от живота. Бягам от живота. Ама аз обиколих като кръгче. Няма да... Там е опасно за мен. Ама аз Да, хора, това ще е за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е да, дайте палец нагоре, абонирайте се и чао.